Как да ядеш 30 растения на седмица? Проучванията показват, че колкото повече растения ядем, толкова по-разнообразен е нашия чревен микробиом. Това е ден 3 от 20 съвета как да заблестиш отвътре навън, защото 2025 е годината, в която най-накрая поемаш контрол върху собственото си здраве. В началото 30 растения може да звучат много, но всъщност не е така, защото за растения не се броят само плодове и зеленчуци, но и зърнени храни, ядки и семена, билки и подправки. Като тук следваме мотото на Мечо Пух: колкото повече, толкова повече, но разбира се, съм дошла подготвена и с примери, така че ще ги оставя ето тук, а ето няколко идеи как можеш да разнообразиш менюто си с повече растения. Можеш да добавиш скрити зеленчуци, като например зелените листни зеленчуци се смаляват изключително много, когато ги сготвим, така че можеш да добавиш спанак във всяка една манджа, която готвиш. Можеш да подсилиш салатата си с семена, конопени или тиквени, да я вкусиш с билки и подправки, да експериментираш с плодове, като например ябълки или зеленчуци, а ядките допринасят с допълнителна хрупкавост. Експериментирай с продуктите. Например, от боб могат да станат чудесни дипове. Също така, ако изпечеш патладжан, добавиш скир и чесън, може да стане невероятен дип. И винаги можеш да снакваш хумус с краставици и моркови вместо чипс. Нещо друго, което също може да ти помогне, е да имаш един ден в седмицата, в който не консумираш месо. Така ще се предизвикаш да експериментираш с повече растения през деня си.